Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще ви покажа как можете с лекота, бързо и лесно да добавяте безплатни и абсолютно легални изображения за вашия WordPress сайт. Ще представя два плъгина, които търсят в два от най-популярните сайтове, които предоставят такива изображения. Останете с мен до края на видеоурока, за да научите как може да постигнете всичко това. Преди това обаче бих искал да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате да продължавам да развивам OptiBG като блог и отделно да качвам нови, безплатни, качествени видеа за вас в бъдеще. Не забравяйте да кликнете на камбанката, за да не пропуснете нито едно от бъдещите видеа, които ще кача. Благодаря ви за подкрепата, а сега нека да се запознаем с първия от тези два плъгини. Първият плъгин се казва Pexels – Free Stock Photos и той работи с популярният сайт Pexels.com. В предния видеоурок, в който говорих за употребата на WordPress като аудиоплеер, споменах, че съм изтеглил картинките за кавър изображенията от Pexels.com. Всъщност това е моят любим сайт, който най-често използвам. В него може да откриете всякакви безплатни и напълно легално за изтегляне и използване изображения, които са в Creative Commons Zero лиценз. Този лиценз ви дава право да изтеглите изображение, което може да модифицирате ако желаете, без да искате разрешение. Може да използвате изтегленото изображение в лични, безплатни или комерциални проекти и също така можете да не споменавате кой е автора и да не посочвате линк към него, така нареченият attribution. Но ако желаете да направите това, то ще бъде окуражително и даже препоръчително да бъде направено, защото все пак трябва да ценим труда на другите хора, особено когато ни го дават да го използваме безплатно. И този плъгин ви позволява да търсите с лекота в Pexels и да изтегляте директно във вашия WordPress сайт изображения. Те няма да бъдат хотлинкнати към Pexels, което означава, че няма да зависите от Pexels при употребата им в бъдеще. Изображенията ще бъдат изтеглени и добавени във вашата медийна библиотека в WordPress. Това, което е важно да знаете, преди да започнете да използвате плъгина Pexels, е, че трябва да имате първо направени правилни настройки за различни миниатюри на изображенията. Напомням, че има видеоурок в WordPress, който се спира детайлно на тези миниатюри. Всъщност даже мисля, че са два видеоурока. И също така трябва да използвате плъгина Regenerate Thumbnails, за да можете безпроблемно още при качването на изображението, дали ще от Pexels, дали ще от някой друг сайт, да генерирате тези нови миниатюри, за да може да ги използвате безпроблемно. И така, след като уточнихме всичко това, между другото то важи и за втория плъгин, който ще използваме малко по-късно. Та след като уточнихме всичко това, сега ще затворя този етап и ще се върна в нашия тестови сайт. Плъгинът Pexels вече е инсталиран и когато го инсталирате и активирате, получавате в админ панела, в меню файлове, под меню Pexels Photos. Кликате на него и получавате всичко, което е необходимо за настройването и съответно употребата на плъгина. Самите настройки се състоят в attribution отметката. Ако я оставите по подразбиране, в caption тага на всяко едно от изображенията, които изтеглите от Pexels, ще има посочен attribution link, който ще сочи към картинката в Pexels.com с наименование на автора й. Ако решите да премахнете този attribution, махате отметката и кликвате на бутона запазване. Напомням също така, че caption тага може да бъде редактиран по всяко време, затова можете да го оставите и също така можете и да го редактирате в последствие както желаете. Оттам нататък има три стъпки, които трябва да изпълните. Първата е, въвеждате някаква ключова дума, по която ще търсите картинката, която желаете да изтеглите. Ще се появят резултати. Намирате на резултати става или чрез натискане на копчето Enter от клавиатурата или на бутона Search. В момента, в който си харесате някой резултат, просто трябва да кликнете на него. Кликането на избрания резултат ще резултатира в изтегляне на картинката и генериране на нейните миниатюри, разбира се при условие, че сте оставили плъгина Regenerate Thumbnails включен, както споменах. Кликането върху резултатите няма да резултатира в превю, затова не кликайте няколко пъти, защото най-много да изтеглите картинката няколко пъти. След което може да използвате изтеглената картинка или снимка в създаването на вашите постове, страници или Custom Post Types посредством плъгина Classic Editor или плъгина Gutenberg. Това са всъщност двата редактора в WordPress и в този видеоурок аз ще използвам Gutenberg. За първи път няма да използвам Classic Editor, директно ще започна с Gutenberg. Сега ще въведа ключовата дума Music.
от Skamenter и получавам резултатите, свързани с тази ключова дума от Pexels, които виждам ето тук. Ако кликна Load More Images, ще зареди още повече резултати. Избирам ето примерно тази картинка, кликвам на нея и това, което се случва, е, че започва процедура по изтегляне. Сега трябва да изчакаме. Както виждате, картинката се изтегля. И в момента, в който изтеглянето приключи, ние сме пренасочени към медийната библиотека, където виждаме, че нашата картинка е качена безпроблемно. И съответно можем да я използваме в някои от нашите постове или публикации. Ще направим това след малко, а сега това, което искам да направя, е да ви представя втория плъгин. Вторият плъгин се казва Pixabay Free Images. Той търси в другия популярен сайт за Creative Commons Zero изображения, именно Pixabay. Това, което искам да кажа, е, че Pixabay по принцип имат свой официален плъгин за WordPress. Причината да не правя ревю на него е, защото установих, че с някои теми и page builder-и официалният плъгин на Pixabay не работи коректно. Но за сметка на това, този неофициален плъгин изпълнява задачата си абсолютно по коректен начин. Начинът на неговата употреба е абсолютно идентичен с този на Pexels. В момента, в който инсталирате и активирате плъгина, ще получите подменю към медийната библиотека, което този път ще търси само единствено в Pixabay. Това, което искам да кажа, е, че Pixabay като цяло имат профил в самия Pexels и може да откриете изображение от Pixabay в Pexels. Също така, голяма част от изображенията, които са качени в Pexels, така или иначе някои най-вероятно същия автор в своя собствен акаунт ги е качил в Pixabay. Въпреки това не пречи да пробвате да търсите за резултати в двата сайта едновременно, най-много да откриете много повече резултати, отколкото ако се ограничите само до един от тези два сайта. След като изяснихме всичко това, сега ще затворя таба и ще активирам плъгинът за Pixabay. Отиваме на инсталирани изображения. Плъгинът в момента, в който го изтеглите, ще се казва Free Images. Не знам защо така са решили, при условие, че в WordPress.org страницата видяхте друго име. Кликайки на активиране, получавате подменю Free Images към файлове. Сега ще кликнем на него. И това, което виждаме, е автоматично зареждане на последните качени в Pixabay изображения. Може да използвате тези табове, за да видите различни преселектирани изображения, може също така да изберете някои от категориите, които са налични в Pixabay и разбира се може да използвате и търсачката. Нека да използваме всъщност търсачката. Тук ще напиша cat за котка и нека да изберем ето тази снимка. Това, което получавате, е възможност да изберете какъв да бъде размера на картинката, която ще изтеглите. Кликайки тук ще бъде размерът по подразбиране, а от тук може да изберете един от тези два размера, които виждате. Нека да кликнем на изображението по подразбиране, то се изтегля вече и в момента, в който приключи, най-вероятно ще можем да го видим в нашата медийна библиотека. Ето, получихме потвърждение, че изображението е изтеглено безпроблемно. За разлика от плъгина на Pexels, тук първо, че имате превю на изображението, второ, можете съвсем спокойно да се върнете ръчно на медийната библиотека, а не сте пренасочени автоматично към нея. Това има своите ползи, защото може да продължите да търсите и да изтегляте други картинки. Също така имате в превю режима възможността да отивате на следващите картинки от получените резултат за търсене. Нека сега се върнем в нашата библиотека и това, което виждаме, е, че двете изображения, които изтеглихме, са налични. При това положение съвсем спокойно вече мога да кликна на създаване на публикация. Изчаквам да зареди. Напомням, че ще работя с Gutenberg редактора. Това, което трябва да направите, е добавите един нов блок в Gutenberg, който ще бъде за изображения. Ето, това е този блок, който ни трябва. Кликайки на него избираме от вече качените файлове и получихме двете изображения, които ни трябват и които изтеглихме всъщност. Сега ще избера първото. Както виждате, в кепшена е сложен attribution, за което говорихме. Изображението от Pixabay също е получил своя attribution. Разликата е, че attribution тук, линка за него ще води към профила на потребителя, който е качил картинката, докато от Pexels, както казахме, води към
самото оригинално изображение. Сега ще вмъкна тази плоча и от тук мога да избера някои от размерите. От видео урока, който говорих за създаване на миниатюри посредством добавяне на код в WordPress, сигурно си спомнят тези размери. Те са налични и могат да бъдат използвани. Ако изберете пълен размер, получавате картинката в нейния пълен размер. Нека да добавим още един блок, който е за изображения. В него ще изберем картинката с котенцата. Даваме избор. И както виждате отдолу, се показват на двете изображения техните caption тагове, в които са включени съответните атрибюшени. На практика с това този видео урок приключва, приятели. Разбрахте как можете да добавяте директно в WordPress изображения с Creative Commons Zero лиценз, абсолютно безплатно и легално, от два от най-популярните сайтове, които съществуват за тази цел, Pexels и Pixabay. Разбира се, ако не желаете да натоварвате вашата инсталация с плъгини, винаги може да посетите ръчно тези сайтове, да изтеглите изображението и да го качите по нормален начин в WordPress. Ако имате някакви въпроси, от каквото и да е естество, не се колебайте да ги отправите по един от начините, представен страница за контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, в градено блога или в Facebook групата за видеоуроците на OptiBG за WordPress, в която дискутираме всякакви теми свързани с WordPress, и също така можете да ми давате и бъдещи предложения за видеоуроци и съответно може да отправите въпроси там. Линк към тази група ще има под в описанието на клипа, ако го гледате в YouTube. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!